всички учебни часове в училище най-хубав е часът по... Междучасие. Часът по междучасие. Пътя е като живота. Има начало и край. Начинът, по който ще го извървиш, зависи само от теб. Компютърните зали, израснах в малък град с претъпкани квартали, деца по улиците, детски дискотеки, площадките по блока и видеокасети, училище на смени, бягахме от тях, бягахме момичетата от съседния клас. Мислехме, че няма толкова готини като нас, колата на бащата подавахме и газ. Медените сопчета, топката във двора, голямо междучасие, бой в коридора, лятната ваканция, първата любов, лагери на Равда, на екс един Пещов. Не мислехме за кинтите, винаги не стигаха, курките ни джобеха, не знам защо не спираха. Родителите ни тревога имаха, безгрижните години минаха.